Здравейте, приятели! Първо един бърз призив, ако има хора, които не са се абонирали все още за нашия канал, сега е момента да го направят. Също така влезте в Discord, има доста награди този месец, но за това след малко. Да видим една компилация, като сме пробвали да направим, също това, че не мисля, че първата компилация. Гледаме, че другите хора правят, и ние да не направим са. Ние не може ли бял хлеб да ядеме. Да видим сега за какво става въпрос. Между другото, аз повечето моменти не ги помня, ако трябва да съм честен. Не съм го гледал това видео. Гледам го сега с вас за първи път. Така че да видим какво ще стане. Само като чух обаче, в началото им е обидно, да чуете и вие се. Знам да си от мене са далеко, не чу. Да преживим обай там съм, док те люби. Доста добри лепрекони, обаче за съжаление, отпред ако имаше едни седмици бутахме певски. Обаче нямаше. Вервате ли, че Нямаше. сигурно за пръв път от доста... Смисъл, за пръв път като цяло... За пръв път ми ги дава, между дава другото, със 4 сигурност, тега. да. 1, 2, 3, 4 и отпред няма един хубав символ да затвори как се Или вика, се брат. баг. Да ги затвори, разбираш, да направи кръц и да ги лъзне. Ръц. Бат паро! Мистери Бонус. Любимото ми. 80 лева. Не, тук ще ми яде 1,6. Мисля, че 1,6 ще ми яде тук. Специални качества момчето, всеки вика за аз ходя да взема един комплект от песни за здравето, за другото седето, виж го пак. Виж го, не за какво говорим, виж той за какво говори. Тук митито пак говори. Виж го ние за какво говорим, той за какво говори. Дай ми още един бял камък. Доста така специфични хора има в моя YouTube канал. Всеки с сериозни проблеми. И най-лошото е, че повечето не са свързани с това, което правиме. Повече са чисто вътрешни проблеми, сериозни. Не мога да се стигне до там дори хазарта да е един истински проблем. Добре, поне ми дай това, бе, брат. Аз тук всеки път си мисля, че няма какво да стане и че вземам 12 отда... равно най-малко. Какво ми даде? пари. Червеното ли ми даде, бе, брат? Кажи! Даде ми един път мейджор тук, не мога да повярвам. Затова съм толкова щастлив. Не мога да повярвам, един път ми даде мейджора, брат. Аз мисля, че Вече трябва как ми 3 да даде, съберем и ги оставих направо, като видях 3 червени. Добре, добре, добре. Добре, даде ми един път, добре. Айде. Тук добре, че жена ми я няма. Дай на момчето 14-ката гони, бе, брат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 числа имаме. 9 часа трябва 8 Тук да ще ми да, спляска 14-та брутално. 40. Дай 14-ката влезе Букукина. Оп! Оу! Ха-ха-ха! Вамос! Какъв не е залога тук не виждам. Да ми тя 1,8 да ми дадеш. 1,8. Доста. Така, сега, брат. Слагаме 14-та. 50-ка. 23. 50-ка в числото. 33 опасно. Тройка и 0. Майко, майко, майко. Ако не се лъжа, тук мисля, че ще ми даде в следващото число пак щях да го удара. Не съм на 100% сигурен. Но мисля, че следващото число пак го бекнат удара. цикал миналия път, бе, брат, ще ми яде пак. Ти си от 2, Кака? 4, 6, 7, 8, Моята 9 любима числа кака. пак. Дай ми още един път някой число, ай. Дай ми още Тук бях влезнал в серия, може би 2 или 3 числа подред. Защото ако не се бъркам с 4 свърши лайфа, не съм на 100% сигурен, но мисля, че 4 свърши лайфа. Но нека да видим все пак да не говорим. 14-та ми дай пак, ай. О! Май нулата имаме, май, брат. Май нулата имаме, май, а? Селен. Див селен мръсен, брат, е това. Разбирате ли? Луниски, мръсен, див селен. Повтаряме пак. Повтаряме и спираме, ако не даде, брат. Повтаряме и спираме. Ха-ха! Това със спирането много пъти сме вибирали. Оп! Това направо ни го Една първи от като новите ме ето иска бор. Една от новите ми любими игри, може би даже. Не, чак нови, чак любими. Просто ми дава пари по следно време, затова натискаме. Даде го. Иска бонус си го даде, брат. Приемам старта безплатните за бутания. 10-4. Добре, добре, айде. 10-4, 10-4. Темфой е. Е. Добре, взе Мари четверката, ама не знам какво ще прави с нея, ама добре, взе.
Не знам какво ще прави с нея, ама добре, да И шех на климатика да сменя това. Найс. На чиста климатика. Добре. Филтри. Да, още един златен, най. Да, още Golden златно Octopussy. подскочи. Златен Golden Octopus. Octopussy. 55-460 лев. Very Ау! nice, брадър. О, още един вал. Песни пътани. Дай по 7, тук сме ударни, брат. Тук трябва да сме ударни. Оу! О, yes, бе! Тук мисля, че не го купих, тук мисля, че си му дава натурално, ако не се лъжа. Айде, Да, ще погледам газ. дали е Вамос! Превъртехме Вамо! бонус тук благодарение на Кракена. Приятели, ако Последните има хора, секунди, които брат. все още не са влезли в Discord, влизайте, дай фриспинс. Фриспинс, поп. Леко, Това е на измамник играта. На Фермин да асистира или да отбележи гол. Тетко, кажи, сме вкарали. Та игра силно Чичугошо ми я предлага 800 пъти, аз му викам беги с тия кокошки, брат. Мисля, че ми говори като цяло за чикън дропа. Пак той ми говореше за тая и това мисля, че да, на автоматик на 15-16 врътка ми дава бонуса, мисля, че брат. За първ път играх. Кажи, че не важа. Безплатни завъртания 0. Кажи, че не важа. Мане. Много интересно на тази игра как ги дава цифрите се едно, в смисъл дава първите 20 и после запетайка и после още 3 цифри. И ти си мислиш, че удреш 21к, пък ти удреш 21 лева. Помисли го това, че 21 хиляди ми дава, защото 21, брат, малко странно ги показва. Пак да повторя, за първи път гледам тази компилация заедно с вас. Някои моменти, нали, нормално да ги помня, но повечето не ги помня. Чао, ти викам Бобка. Бобка, ние Честно го бихме скал. направо, бе, Бобка. Бобка. Кат. Опцията е така. 10 фриспинс, какво Да, трябва тука. е? Ето, едно ми дай Се забра глаза. Кокошки ми трябва. Рау! Кокошкен са. Кокошкен се. Big win. Пак да кажа, Почваме последни по-бързо, секунди защото имате приятели да влезете в Дискорда. О, почти 10 за безплатни запъртани ли ми даде, бе, брат? Супер. Супер. Какво търсихме? Яйцата. Яйца и още нещо да ги събира. Още нещо да ги събира, брат. 105. Кажи, че не важа. Мръсно. Мръсни песни. Песнички пея. Черен И джам, пари. бял шесток. И пари обичам да пилея. 6 фриспина. Дай ми още, брат, такова, бе. Кокошчета. След малко затваряме. Да, след малко затваряме записванията, приятели. А ако има хора, които все още не са влезли в Discord, сега е момента. Дори не е път български Малко някакъв път. затваряме вратата. И почваме да теглиме да ви играем игрите, нищо друго да видим кои са печелившите. Значи виж какво. Ако и мърчи ще си вие толкова колкото водката и че не мете или не, Анарки, каква водка искаш? Кажи ми верно. Сега не мога да ти дам Белведере, защото ми е подарък. Не, ако искаш ще ти купа Белведере, не е проблем. Просто кажи как ще ти го прата. Защото по аконт няма да мога да ти го. Тук се чудя как да избегна да не купувам една бутилка Белведере, защото тя е брат 80-90 лева, сеш си. И знам, че по аконт не мога да се праща алкохол и викам сега ще върта Анаркито и ако има как да ни пращам водка, разбираш. Кажи ми как ще го пратя Тук и 60 евро ги правим тригъра нещата, направо. нямам проблем никакъв. Преди да продължим с ретригерите да ви покажа нещо, както знаете или ако не знаете да ви кажа, за месец декември в Discord ще раздадем над 1К кентаври. Разпределили сме ги на две игри по 500. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Едната реално е доста така, нищо сложно няма. Коледи 500, тук само трябва да влезнете на 23 теглим победителя и да напишете, да цъкнете, че участвате. Нищо друго не се иска от вас, абсолютно нищо друго. За следващата трябва да каните хора общо взето. Тук шанса като цяло на всички ви е доста по-голям. Ще ви кажа защо. Нали, другото е само до късмет, докато тук зависи от вас какво ще направите. Така, тук не само първия печели като цяло, а първите трима. Така че доста вероятно да спечелите. Как стават нещата, нацъкате на колона черта, само че не този език. Invites, цъкате го, цъкате Enter
И сега ще видите един линк. Ето го този линк, копирате го и почвате да го разпращате в групи на ваши приятели, навсякъде, където може да докарате някакви хора, които реално да ви качат нагоре в класацията. Също така може да си проверявате вашето класиране с Invites Leaderboard. Сега ще ви покажа колко не върват нещата. Първият е с 2 инвайта. Демек, ако имате повече от двама поканени, вие ставате първи и ще си спечелите 250 кентавъра, второ 150 и трето място 100 кентавъра. Смисъл, дори за мен това е по-лесната игра, отколкото да разчитате горе от 140 човека са за момента. Теглянето ще става на 23-ти, така че може би ще станат и повече хората и за вас ще е по-трудно там да спечелите, трябва наистина да имате много късмет. Така че влезте в Discord, вижте за какво става въпрос и ако имате късмет, ще си изкарате една доста добра Коледа, бих казал аз. Така, да се върнем сега към кокошките, да видим. Кажи, че не важи, седмичка. Мисля, че едно ми даваха кокошките, ако не се лъжа, но китавър цялата. И ще ме поканиш и аз да изпия по принцип. Сега събота колебливане е компилацията, да е 8-9 минути чисто съдържание, ама то не ми върви. Спартак Варна на матча и да станат нещата, това е. Тук знаех, че няма да ходя на матча Спартак Варна. Мале, тая игра почна да прави 1100 лева ми даде. Кажи, че не важа. Генгстъчи. А ще вземе ли още безплатни орики? Не, но сме доста доволни. Избавника верно ми е каза тая игра и вижте даде букукината. Аз не го слушам Асеноградския ми приятел. Казах ви по-рано. Ау! Бомба. Сливички, братчев. Тук съм се фанал за главата. Ма като гледам баланс е добре. Сигурно са ми избегали мачовете нещо. Хванеме тук. Любимия ми бот. Колко направи си наръчно. Ак, букукина. Леле майко, тук сме много силни май. Тук май сме много силни, ма тази дупка откъде дойде бе брат, тази дупка. Ма не, много сме силни. Много повече ми харесват така, примерно като ми фърли от една игра на някакви повечета, отколкото ми фърля бонуса ми върти. Нали, бонуса мога фърли доста повече, макар че зависи от гледната точка, обаче така като ги нареди доста красиво. Красиво. 1,8 на колата ми. Цел живот да ги притискам, тези мъже е съдбата ми, цел живот! Златни картиета от чилата ми. 5 бона за 40 минути е цената ми. 5 бона за 40 минути е цената ми. Вадим! Бокого е. Видали сте клипа с Вадим? Вадим направо арвата му звънил, той си спи човек. Това е от компилацията, приятели. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се за канала, цъкнете лайк на компилацията и влизайте в Discord да се борите за големите награди. Чао!